Преди хиляди години, в зората на неолита, хората започнали да изграждат домовете си. Виждаме един от тях, неолитен човек, който ни маха за поздрав. Той стои пред мястото, където ще построи своя дом. Сега го наблюдаваме как отива към близко паднало дърво. Внимателно го повдига и го носи до мястото, където ще бъде основата на къщата му. След това се насочва към голям камък, който ще послужи за укрепване на основи. Същата решителност го пренася до бъдещия си дом. И ето, къщата вече е построена. Влизаме в къщата и виждаме автентичните останки на неолитно жилище, досуш като тези, открити от археолозите. Сега човекът ни маха за сбогом. Така изглежда животът в зората на човешката история, когато нашите предци са поставили началото на това, което днес наричаме дом.